4. Номер 4. Аплодисменти за номер 4, Ерика Атанасова. Следващата специална награда е лице на бранда Нукста. Коя красавица е техния избор, ще разберем от госпожа Лазарина Михайлова. Болницата, която се погрижи за безопасността на конкурса.
Номер 8. Thank you.
Започваме на номер 10. Номер 10 и Шейли Иванова, аплодисменти. Thank you.
сестра Валерия Добузова, мисис Бургас 2022. Номер 6 сега. Ете, второ място има при номер 4. Yeah.